Здравейте хора! Ние сме Благо. Сега, искаме да ви представим най-добрия пистолет в света. Да видим, да не си колана. Кой трябваше колана? Хора, застойте за малко да ви покажа, да сложа камерата на едно место и после ще такова. Ще снимаме. Така, сега това е колан. А вие опитвали ли сте да стреляте с колан? Това не е стреляне, а пука просто колан. Правите така. Нали си е така колан? Е така си е колан. Правите му е така. Правите така. Правите после така. И правите е така. И после продължавате така. Да, ще стане едно пиратки. Разбирате ли ме? Това беше от нас. Благо, не е много малко видеото. Не е малко видеото да видя, защото това е най-хубавият клип и най-хубавото нещо. Да си дете е яко. Да. Този жанр, каква част?